След една незабравима лятна ваканция, Лондонард се завръща в ефира на Българската национална телевизия. Очаквайте поредицата ни от ексклузивни репортажи и интервюта, които снимахме за вас по време на европейските ни пътешествия. Днес ще ви разкажем за едно райско място, в което музиката звучи почти целогодишно, благодарение на ентусиазма и любовта към изкуството на местните жители. Какво по-хубаво място да избягате от мъглите и лошото време на Лондон от югоизточна Сардиния. Тук в Санто Лусурджо световно известни музиканти обучават млади студенти в майсторския клас под егидата на Енио Мориконе. От 2010-та диригентът и цигуларят Симоне Питао организира международен майсторски клас в рамките на културния фестивал на Сардиния, който продължава няколко месеца. This is the power of the music. Many people from many countries, many languages, but only one language will put us all together. The music language is fantastic. Самият той от 10 години свири в оркестъра на Енио Мориконе, завършил е престижното училище за музика и драма Гилдхол в Лондон и е дирижирал два пъти Лондонския симфоничен оркестър. И не случайно повечето преподаватели на майсторските класове тази година са именно световно известни музиканти от този легендарен оркестър. Концертмайсторът на LSO Роман Симович особено се радва на възможността да предава опита си на млади студенти от над 15 държави, събрали се в слънчева Сардиния. Cannot save, you have to give everything. So, oh, that's, so that's tricky, you know, sometimes working 9 hours in the orchestra, coming home and then trying to give what's left there. It's not easy, and to try to practice violin, you know, again starting from basics sometimes and then going into the music, really trying to concentrate. Sometimes I think I'm going crazy, you know. Голяма популярност сред студентите на майсторския клас Сардиния се ползваше и Александър Земцов. Един от най-добрите изпълнители на виола в света, преподавател в университета в Лозана и Виенската консерватория. Дълги години преподавал в английската столица и работил с най-добрите лондонски оркестри. London is such a place where so many cultures come. You see, as you say, the connection with London is great. We have, of course, few English musicians here, but we have also a lot of musicians from all the possible countries in the world who do work in London. And this, of course, gives London a huge enrichment. Сред известните имена, дошли да обучават и насърчават младите таланти, беше и първият кларинет на Лондонския симфоничен оркестър Андрю Маринър. Fantastic mixture. Yeah. Really good mixture we had. The most exciting thing is hearing somebody, a student, play a piece how I would rather like to play it. And think, I'd like to play like that. Още две величия от света на класическата музика допълват преподавателския състав на фестивала. Елдар Неболсин пристигна от Мадрид, където преподава в Международния институт по камерна музика. За Антон Бараховски пък Washington Post писа преди време, че талантът му е толкова голям, че е изпреварил времето си. Sometimes it's so hard and difficult to choose the right thing, you know, to tell somebody, because it's so dangerous. You can destroy everything with one word. And it's so difficult to build up something with one word. So then you have to choose what words you're using and what technique or what problem are you, you know, taking just particularly there off and working on it. В момента Антон Бараховски е концертмайстор на симфоничният оркестър на Баварското радио. Разделяме се с вас от слънчева Сардиния и ви пожелаваме прекрасна седмица. До вторник!